гледате VBOX. Надявам се да ме харесвате клиповете на Village Survival, за това почвам четвърти епизод. Yes! Всички епизоди качих. Колко е? Да, 136. Намерил съм Iron, направих си каска, Iron Sword, Iron Pickaxe, Iron Spade, Coral намерих даже. И диамантен меч се поставих тук, той ще ме запосле, след като намеря диаманти, голд, ще се оженим за тази ходица. Както и де! Сега, ставаме си тук непотребните неща. Вземем това, 8 от това и стикс. Ще ходим в мената. Както и е, направи се много повече хляб, оправя го от всичките ферми. Както и е, ползвам стон кирки, не ми трябва други кирки. Стона се е хубав. Имам айрон кирка за хубавите руди, ако намеря такива, естествено. И дойде време да се... Ще направя още две кирки. Тази тук, тази тук. Ще се направя един. Тя ми каза, че съм най-добрия приятел на... че съм не най-добър приятел. Боже, какво правя, бе? Някой друг освен мен да го прави по обратния начин. Какво правя, човек? Днеска... Аз съм един голям инцидент. Почваме да говорим за това, ще се взема да ходя в мината. Тук си направих той. Ого, тази ферма трябва да гледа, както и не. Бъдете предупредени, че не съм взимал тук кола, там има една мина, която е пълна вече. Не, ще ходя по-късно. Да, взех си лък пък стрелине, що пък не. Храна, 56 бред. Чънка не ми беше лоднат и не, че не ми беше лоднат, просто по едно време съм махнал, надявам се да си го видяли. И видях, че по-надолу има нешка тървини. Това може да е знак, че ще има диаманти и голд. Бъде... Значи, сега, тук трябва да има някъде мина. Сигурен съм. Сега. Тук ще обърнем. Така. Защото не съм сигурен сега точно къде съм. Ако там е къщата ми, би трябвало вече да съм извън радиуса на селото. Което няма да ме доведе до майншафт и такива глупости. Още едно нещо. Днеска правя четвърти епизод. Yeah, the best! Обаче може да не го кача днеска този епизод. Тук е, дязно. Добре, пак не ми беше лоднато и не видях нищо. Не видях нищо да има под мен. Сега не сме на 33-ти етаж, пуснал съм си това за да гледам на кой етаж не. Ако искате си да... Да, аз казах на първия епизод. Ще дам сега, ама забравя да го сложа в описанието. Като свърша този епизод, ще сложа в описанието.
торча ми да е тук. Сега, тук ще ме торча. Ето пак не са... О, се тая. Този път няма да има никой в това. Аз кога направих първи епизод? Вчера май беше. Вчера като се прибрах от училище, да. Вчера като се прибрах от училище. Днес сме петък. Четвърти епизод може да обуча утре в събота. Днеска деня на детето и детето качи 3 клипа. След четвърти правим. Чакай, четвърти клип ли правя? Чакайте, аз се обърках, се. Не искам нещо да видя. Трети клип правя, не четвърти. Както и да е. Под селото няма много неща. Вече приближаваме 20 етаж и трябваше да намерим до сега майншафт. Ако имаше, щях да намерим до сега. Хляба няма глупости. Живеем около 1000 села. Що пък да ми такова, да ви се вземам. И между другото в едно от селата взе книгите. Правих се на някаква нинджа. Пробявам стъкла, влизам в къща. Значи, естествено, аз бях с Ариан бронята и с каската и Видяме, никой не ме видя, защото беше вечерта и те спаха. А трябваше да го направя по-тихичко, като правих тунели отдолу. И да направя TNT, ако имам гърбона. Мисля, че имам в честности. Клипа ще го спра, като се усетя. Един път те казах и направих 6 минутен клип, ама то не беше в този път, в планен други. Няма да споменавам името на другия ми план. Скоро кирката свършва, ще използваме другата. Най-важното е да, когато имаме деца, да направим една свирка, то е нещо като свирка, която майката посочи, че с 10 бутона пода, децата ви идват, тези, които вършат различни заложения, идват точно на място, къде си избрали и още колко. Това е най-важното нещо, което трябва да се направи и исках да го покажа как се прави, защото няма да има коментари, тук ти си го читнал и нещо такова. Също така за пръстена, който ще направя, когато намеря един диамант и голд. Между другото има два вида пръстени. Не, 3 вида. Един вид е с diamond и gold, другия е с другия е с само с gold, с 3 gold. Добре, вече стана вечер и третия е от iron, но при него няма да се жените вие с някой, ще жените други хора. Ще жените двама други хора с него. Но те е тъпо. Аз искам да се женя с моята мадам. Между другото, вечер се притеснявам дали няма зомта да разбият вратите и да ни задвичат. I want brains, както и да е. Надявам се, че сте чули за новите апдейти на Minecraft. Те са много готини. Най-готиното нещо е Triple Iron. Това е нещо като...
Значи той Tripwire е като левър, но не е левър. С него, значи, той е вид капан и за да го активирате, трябва да го сложите на някакъв блок. Този блок да го сложите на някакъв блок, после като го сложите на блока, да сложите между тях, да ги свържете с това. Кажете го. Това е. Ще забравя думата. Да, пайжната. Спайжната. И това е. С това се използва. Мога за активирането на това да го... Каза как се активира. Ако искате да сложите някакъв капан друг, може да ползвате с клик диспенсера с листа или с вайнс по-точно, не с листа. Като го скрите, ви пожелавам късмет да убиете някой, защото при едно преминаване през жицата, т.е. жица, вече е жица, не е редстоун. Смисъл да се го отдел редстоун. Редстоун свързва цялата система. Да, гледайте клип Paul Suarez Jr. Ще сложа линк в описанието на профила му в YouTube. И там гледайте какъв дейта. И ще сложа направо линк към, не към профила на Paul Suarez, а към клипа. Тук не знам защо, обаче нищо не намирам. Paul Suarez е известен на YouTube. На Spellbound Caves Adventure Map, създаден от Vex, оцеля на хардкор. Смятайте, значи на Vex създава мафи, за да ви уби. А пък тези мафи са супер трудни. И на хардкор да го минете, трябва да сте много голямо про на Minecraft. Един път за малко да умре, като се телепортираш с енерпелите, беше над нещо като океан, плава. И това. Спаси се само от... да, може да е нещо. И спаси се само от айрон решетките, но не знаете как, като се сложат на някакъв блок и сякаш търчат. Не сякаш, а те стърчат. Точно. Няма нищо. Значи, няма съжение. Ако намеря нещо, ще пусна отново клипа. Да знаете. Няма да чествам, няма нищо да правя. Доверете.